Здравейте, хора! Правя това видео за хората в YouTube и в TikTok, който иска да ме подкрепи в Тему, да използва моя линк. Нека ви покажа как става. Така, хора, нека ви покажа как става. Влизате в моя YouTube канал и така, след като влезете, натискате на още и ето го линка. Може да го копирате и от снимка става да се копира, няма значение, копирате линка. И след това приемате всички условия там и правите си регистрация или влизате с вашата и след това почвате да печелите пари. Как ще се печелят пари? Му ви дава